Здравейте, аз съм Лес29 и днес ще играем в PvPBG или PvP България. Всички от вас, които ме следват, знам, че играете в PvP България, това си е най-известният сервер, Майнкрафтска сервер в България, той няма човек, който да не го знае просто. То Crossfire е най-известният. Няма по-добър от него. Така, както и да е. Както виждате, той нали вече има нов свят, стария го помните. И ние си направихме къща под земята, доста далече. Но все пак хакерите в този сървър не знаят кога да спрат. И както виждате, те ни грифаха хома. И сега ще разберете какво имам предвид. Ето това. Шегувам се. Те ни грифаха хома, той беше тука. Това всичко беше пълно с каблстон. Самия хом ни беше тук, това не бяха пещерите. Не беше такъв голям кратер. Да, тук ни беше хома. Обаче, от тук са дошли. Тоест, ние бяхме под вода. Защото логиката на някои мои приятели е, като живеем под вода, няма да ни намерят. Да. Точно така. И така, намерили са ни. И... добре, че спасих някои работи. Две кирки. Една диамантена кирка. Така. И тези две железни. И имах една диамантена кирка на Бенки 3, защото си бях много ядосал и не знаех какво да правя. И просто почнах да копая и изкопах всичко. И затова на мен не ми дават да копая, защото правят твърде много големи тунели и заради мене два пъти в други сървъри ни грифаха. И затова не ми дават кирка на мене. По принцип да пипна. Така е. И... да. И затова днеска с вас може да потърсим нов хом. Може. Така. Първо ще тръгна спауна. И тъй като вече някой пичага или той или тя, не знам, играе вече с моя скин, името ми, обаче също той вече не играе, заебава е акаунта си, аз вече играя с този пич. Да, както виждате, играя с този пич, който се казва Нирип. Да. И ще се опитам да поговоря с Crossfire, ако някой ден го зърна в сървъра. Spinny TV, супер. Ако някой ден го зърна, за да поговорим така, да прехвърля акаунта на мое име. В смисъл. Да. Дано никой не ме намери. Види, че излизам. И да, защото наистина от почти година този, където ми е взел ника, не е влизал в PvP България. И ще се опитам така да поговоря, да прехвърли така, да изтрия този акаунт, тя да се регистрирам с моето си име. В смисъл, да, то няма какво да се коментира. О, здравей. Фак, загрях се. What the fuck, бе? Защото толкова много зомбита по дяволите. Майка ви стара, проклета, зомбирана. Нещастници, грозни. Така. Няма ли съм там. Искам да отида много надалече, ама наистина много надалече. Ама много. Този път в PvP България, защото сървъра си го бива. А вече за трети път ще си правя къща с моите приятели. Значи... това вече е много тъпо. За трети път. Даже първият път, когато се... влезнахме в PvP България. И... нали, намерихме си място. Така отдалечено спауна. Нали, още първия ден. Така.
И играем. Так му построихме къща за 30 минути някъде. Тя беше под земята пак, не беше кой знае колко голяма и затова толкова бързо. И точно след 30 минути някакви диаманти ни точно над нас. И аз си викам, айде чао. И така. Или пък може да направя сега тук една малка къщичка. Или някаква в земята. Така временна, докато се видя с... Или по-скоро чува с другите. Може. Но знам, че няма да е безопасно за мене. И също не знам дали има правят на честовете, което е доста тъпо. О, доста яко. Ще снимем един скриншот. Така, в EPC доста ми падна между другото. Аз дори не мога да копая тук. Не. Така. И както виждате, доста хора спамят. Те направо успамиха Crossfire. То тук само в чата на PvP България става ужаса и в Командос също ужас. Ще оставя IP-то и на Командос и на PvP България долу в описанието. Добре, тук вече моля да... Такова. Добре. Това ще е време на къщка, само да знаете. Така. Аз май нямам. И защо съм си свой бронето? Да. Сетих се. Не забравяйте да се абонирате за мене. Приятелите. Следващия път с Пригър. Ако пак не почна да снимам късно. То сега е 1 часа на обяд. Така. И ако Пригър една линия, ще може да играем заедно. Имам торчове, имам всичко. Ще украса пода с каблстон. Правя нещо модерно с този дом. И то клип няма да кой знае какъв. Ама просто да има за какво да правя, докато ви казвам някакви новини там. Появите. Така. Също с Мики ще почнем да играеме Team Fortress. Вие знаете играта. Поне аз ще почна за него, не знам той дали ще свали. Той даже не знам дали имаше Steam. Тя е в Steam, безплатна е за сега, доколкото знам. Не знам дали може да направят платежна. И може да побързате. Играта е много готина. Обаче всъщност, нали, аз точно няма следващите епизоди да почнем да играя, защото ще изчакам няколко седмици, докато си направя новия компютър. Ще опреснем, след като аз съм с XP и